Добре дошли отново в сърцето на Родопите, една от най-магичните и приказни планини в България. Това е място, където легендите и историята се преплитат с природата, където всяка скала сякаш пази древна тайна, всяка пътека води към ново откритие, а всяко малко селце носи в себе си духа на миналото. Наричат Родопите най-меката българска планина. Тук няма сурови и остри върхове, а вместо това пред очите се разгръщат безкрайни вълни от зелени хълмове, вековни борови гори и дълбоки клисури, в които ехото на времето още отеква. Тази мекота и спокойствие ги правят различни и уникални. Планина, която не те предизвика да я покориш, а те кани да се потопиш в нейното спокойствие и мистичен чар. В първи епизод вече усетихме частица от тази магия. Посетихме Бачковския манастир, един от най-старите и най-почитани манастири у нас, който пази вековни икони и духовност, привличаща хиляди поклонници всяка година. След това се изправихме пред величието на чудните мостове, природно чудо, създадено времето и реките преди хилядолетия, което и днес впечатлява със своята мащабност и красота. А в широка лъка се потопихме в неповторимата атмосфера на родопското възрожденско село, с къщи, сякаш извадени от миналото, които пазят спомена за един друг свят. Но повярвайте ми, това беше само началото. Истинското пътешествие тепърва предстои. В следващите епизоди ще тръгнем още по-навътре в Родопите, за да открием нови легенди, да се изправим пред тайни, скрити сред върхове и долини и да усетим магията на тази планина такава, каквато малцина са я виждали. Очакват ни нови истории, срещи с местни хора и незабравими гледки. Готови ли сте да продължим днес с това приключение заедно? Здравейте, приятели! Мистериите на Родопите тази седмица продължават с ново видео. В днешното ще се изкачим с сафари джип до връх Вълчи камък. Но, разбира се, преди да започнем това видео и това наше приключение, абонирайте се за канала ми с камбанката, защото по този начин подкрепяте много канала ми. Както и цяла есен ще има много интересни видеа от България. Изкачваме се нагоре към Вълчи камък с сафари джип. Пътят е стръмен и неравен. Тук-там изровен от дъждовете, но всеки завой носи нова изненада. Отстрани се откриват гледки към безкрайните родопски хълмове, които се редуват като вълни на зелено море. Понякога покрай нас преминават малки селца с къщи, скрити в горите и комини, от които още се вие дим. Срещаме стада с крави и овце, които спокойно пасят край пътя, а местните хора ни поздравяват с усмивка, сякаш времето тук тече по-бавно и по-спокойно. Колкото по-нагоре се изкачваме, толкова повече усещаме, че навлизаме в сърцето на Родопите, където природата и хората живеят в хармония. Имате в предвид на сафарито изключително много колати и също така, ако искате да дойдете със собствена кола и нямате 4x4, е невъзможно. Обаче, често да ви кажа, преживяването е много хубаво, много интересно. За пръв път ми е, но със сигурност няма да ме е за последен. След близо 45-минутно изкачване по стръмния и неравен път, най-накрая пред нас започва да се показва Вълчи камък. Висок, величествен и обвит в легенди. Той се издига над Родопите като естествена кула. С всяка измината крачка или завой, усещането е, че сме на прага на нещо специално. А когато погледът стигне върха, пред нас се разкриват невероятни панорамни гледки, безкрайни зелени хълмове, планински върхове в далечината и селца, които изглеждат като малки точки сред природата. Това е моментът, в който разбираш защо Родопите са наричани магични, защото всеки връх
и всяка гледка тук спира дъха. Връх Вълчи камък. Това е едно от най-мистичните места на Родопите. Тук легендата гласи, една от тях, разбира се, защото те са много, но тази ни каза шофьорът на сафарито, че когато долу в селото се чуе рев на вълк, това означава, че ще има някакво природно бедствие, примерно като земетресение, пожари, наводнения или нещо подобно. За голямо щастие, през последните години местните не са чували вълци и, разбира се, не са се получавали никакви природни бедствия. Тук наистина е доста красиво, виждате зад мен красивите гледки, но имайте в предвид, по-подходящо е да дойдете лятото. Но аз избрах есента, защото е много спокойно. Имайте в предвид, само средата на септември сме и тук няма никой друг, освен нас. И също така, разбира се, до тук без сафари джип не може да стигнете, защото пътя, както видяхте, е много лош, но само за 90 лева може да си поръчате. Колата е до 6 човека и ако сте по-голяма групичка, цената идва по 10-15 лева на човек. Вълчи камък е едно от най-мистичните и впечатляващи места в Родопите. Връх, обвит в легенди, който привлича пътешественици и любители на природата със своята величествена красота. Извисява се на над 1500 метра височина и е като естествена кула, от която се откриват едни от най-запомнящите се панорамни гледки в цяла България. До него се стига по стръмни и трудни пътища, но усилието винаги се отплаща многократно, защото когато застанеш на върха, сякаш целият свят е в краката ти. Според местните легенди, Вълчи камък е бил свято място още от древността. Разказва се, че в миналото тук се събирали траките, за да извършват своите ритуали към боговете и да търсят сила и закрила. Други истории твърдят, че върхът бил обитаван от вълци, които пазили таинствена енергия и никой не е смел да се изкачи догоре. Дори името му идва от вярванията, че именно вълците са били пазители на това свещено място. Днес тези легенди само допълват усещането, че тук има нещо особено. Една необяснима енергия, която кара всеки посетител да замълчи и да се потопи в тишината. Най-впечатляващи обаче са гледките. От Вълчи камък пред вас се разкриват три от най-големите планински масиви в България – Рила, Пирин и самите Родопи. В ясни дни хоризонтът е толкова чист, че погледът стига чак до планините на съседна Гърция. Всичко изглежда като безкрайен пейзаж от върхове, зелени хълмове и малки селца, пръснати като точици сред морето от гори. Това е място, което напомня колко голяма и красива е природата и колко малък е човекът пред нейното величие. Да застанеш на Вълчи камък означава не само да видиш зашеметяващи панорами, но и да почувстваш духа на Родопите. Онзи тих, мистичен и вечен дух, който ги прави различни от всички останали планини. Това е едно от онези места, които не просто посещаваш, а които остават завинаги в сърцето ти. И така завършва нашето приключение за днес от магичния връх Вълчи камък. Родопите отново ни показаха защо са толкова специални, с природата, легендите и историята, които живеят в тях. Стоейки тук на върха, усещаш спокойствието и силата на планината и разбираш колко ценни са тези моменти, които ни свързват с природата и миналото. Надявам се, че успяхте да усетите поне част от това усещане за величие и таинственост, което Родопите подаряват. А в следващия епизод ще продължим нашето пътуване из този красив край на България и ще посетим две от най-живописните села – Лещен и Ковачевица. Ще се разходим по кълдърмените им улички, ще се потопим в атмосферата на старите къщи и ще усетим духа на Родопите, съхранен в тези малки кътчета. Не пропускайте следващото приключение. Обещавам ви още много красота, история
и незабравими гледки.